115 години от създаването на БСП Добрич отпразнува местната структура на партията. На събитието присъстваха лидерът на социалистите Корнелия Нинова, народните представители Красимир Янков и Даниел Йорданов, кметове, председатели на общински съвети, местни социалисти и гости от страната. Събрали сме се, за да отдадем почет на предците си, отдали младостта и живота си за идеите, на които служим, каза в приветствието си Корнелия Нинова. Нека да изразя и уважението и поздравите към нас днес, към вас днес. От името на Националния съвет на Българската социалистическа партия за това, че продължавате днес в съвременни условия битката за тези идеи. Ще бъдем още много по 115. Общото и тогава в началото, и сега, и в бъдещето е това, че обществото ни има нужда от справедливост, от солидарност, от равни възможности, от любов към отечеството, нашите ценности. Те са, които ни съхраниха толкова години, заради които има и нужда и днес от Българската социалистическа партия в България, и заради които ще има много години напред.